Здравейте, хора! Днеска ще дразним един дядка, който го наричаме Синия бастун. Не знам как се казва. Да, аз съм... Това е някакъв си. Това е Николчето. Това е Гошенци. Така. И да, тръгваме. Аз съм ти най-добрия приятел. Не е време за това, Гоше. Моля, така кажи ми. Ти си ми най-добрия приятел. Старши! Аре, почваме видеото. О, хора, погледнете така, 100% ще има змия, гледайте. да. Има тук за остров. Ама тук няма да можем да си покажем картите, защото ще се приближа. Аре, сега аз ще снимам. Не, аз ще снимам тайнко. Ето, започваме. Там спи той. Чакай, ще се опитам да увелича. Ето там, зад смотаната му къща. Там. Там. Ето, показвам на камерата. Там. Тихо. Айде, тръгваме. Тръгваме, хора. Тихо, бе! Чакай, че. Добре, ти му задавай въпрос как се казва.